Здравейте! Няма да почвам с хляба веднага. Донесла съм ви нещо по-интересно, което ме връща в началото на хляба. Никога не съм предполагала, че ще се занимавам с хляб. Мислех си, че ще се занимавам с карнавал. И заминах за Бразилия, където щях да изследвам карнавала и по какъв начин той променя живота на хората. Имах една такава теория, че всъщност те не празнуват само един ден в годината, ами всъщност това е начин на живот. Те се готвят за него цяла година, шият костюми, репетират песни, постоянно танцуват и пеят. И че това е начин, по който в гетата, в най-бедните квартали, в авелите в Бразилия, наистина това може да породи социална промяна. Оказва се, че е точно така. Хората не мислят за карнавала като нещо свършващо в един определен ден, а като целият начин на живот. Така че това е едно много интересно изкуство, което осмисля целия им живот, независимо от това колко са бедни. Точно тук тази дилема, нали, дали бедността е един омагьосан кръг, в който може да излезеш само с по-добра къща, по-добри улици, трябва да имат по-добра работа и по-добри заплати. Оказва се, че има нещо финно там, нещо творческо, нещо красиво, което може да промени начина на мислене на хората и то е изкуството. И заминах да уча карнавала, да го изучавам, обаче взех, че започнах да работя с един човек, който е започнал с един компютър и за 3 години е променил живота на над 1,5 милиона хора по света в 15 страни. И той с неговия компютър, от това аз взех, че започнах да работя с една количка за улична храна и да продавам едни малки хлебчета, пълнени с сирене по улиците. Ще ви кажа защо. Оказва се, че този човек, който виждате там на снимката по средата, казва се Родриго Баджо и той е обявен от Ашока, Световната организация за социално предприемачество, за един от най-добрите социални предприемачи в света. Защо? Той е бил компютърен специалист и когато искат да хвърлят от фирмата им стария компютър, той казва, защо ще го хвърляме? Ще го оставим в някои от бедните квартали и се за нещо ще им послужи. При което, малко като с предната история, поставя компютъра в един гараж, в едно от гетата, обаче организира система на негови приятели, доброволци, да ходят и да обучават все пак хората как да го използват, най-вече за да използват интернета за определени социални кампании, да променят нещо в квартала им. Ако ще да си направят един интересен плакат на местен концерт, да си подготвят карнавала. И от едно такова малко компютърче в един слупен гараж, той успява да направи огромна мрежа в Бразилия и след това, както ви казах, вече в 15 страни от такива компютърни клубове, които помагат на хората чрез компютърни технологии да променят цялостната си визия за това каква информация да споделят с другите хора и как повече да бъдат чути. И аз, изучавайки карнавала, осъзнах, че едно от основните неща в Бразилия, което дава вкус на живота на хората, е уличната храна. Това е една страна, в която уникално е застъпено това хората да продават каквито и да било храни по улицата. Голяма част от тях са приготвени в къщи, след което те излизат с тави, с кошници, с маси на колелца, с собствените си чини, чаши, вилици, които после прибират обратно вкъщи, мият и на други ден пак половината град използва. И отказва се всъщност, че тези улични храни са нещо много интересно. Те по много фин начин разбиват социалните различия. Разбиват тези граници, които толкова ясно делим, нали, между отделните професии, между това къде живееш. Защото в Бразилия гетата са точно на границата с най-богатите квартали, така че там тя е много очевидна тази граница. Уличната храна обаче, която е точно на линията между тези квартали, е мястото, където и богатите и бедните ядат. Защото се оказва, че богатите и бедните обичат разни такива не много полезни мазни нещица, които обаче се оказват наистина революционери, защото разбиват тези дистанции, които имаме. Улиците на Бразилия миришат, те се ядат, те пеят. И дадох на ЮНЕСКО, защото тогава работих за ЮНЕСКО, всичко това е в проекта за дисертацията ми, която пише в Принстънския университет в Ню-Йорк, на тема социално развитие и култура. И темата беше към ЮНЕСКО за това как да опазваме нематериалното културно наследство. Нематериалното културно наследство е чисто и просто всички живи традиции по света, които постоянно имат нов живот. Това не е фолклор, който е застопорен в миналото, а нещо, което постоянно живеем. И им дадох идея да развият нематериалното културно наследство на уличната храна. Да изследват какви стари рецепти са се готвили и са се продавали по улиците. Оказа се, че като разследвахме това, жените са пеели много интересни песни, свързани с уличната храна. Те са едни мобилни улични представления, в които участват всички сетива. И започнах аз да работя с тях на тези колички, които месихме през улиците.
спираха се хора с вратовръзки, слизаха хора от Макинзи, бедни, богати. Пак ви казвам, по много интересен начин тези улични, мобилни, сенсорни изживявания могат да разчупват градската среда и всъщност да правят по-добър живота ни. Наистина да ни дават една по-забавна идея за това как можем да живеем по-добре един с друг, колкото и да сме различни. И изследвах уличната храна в много страни по света, между другото, защото темата си продължаваше. Темата е по какъв начин малки местни културни центрове, подобни на читалищата, могат да променят света на хората, въобще живота им. И улична храна в Перу, в Мексико разнасят царевица по лодки, в Тайланд продават печени банани. Това е в Лаос, където правят най-различни палачинки по улицата с големи красоти по тях, с най-различни цветове. Това е в Камбоджа, там продават и пържени тарантули, но аз реших това да не ви го показвам, защото можеше някой да излязат тук носени как съм могла да живея 2 дни на пържени тарантули, но и това се случва. По някой път ви се налага. В Мексико пък живях доста дълго време с пържени скакалци. Така че интересни са нещата, които може да преживеете и хубаво е да разчупвате бариерите на пространството на комфорта, защото тогава осъзнавате колко едни творчески малки неща могат да ви сближат с хората. В България, за съжаление, се оказва, че единствената улична храна, която успявам да намирам, е тези генно модифицирани царевици, които се внасят от Америка. И тук там е печени кестени и печена тиква. Така че тук имаме голяма нужда от революция на уличната храна и революция на това да стават все по-вкусни нашите градове. И към това почнах да се стремя, свързвайки двете точки. Читалището, или идеята за малкия културен център, в който най-различни хора творят, и храната, която пък дава вкус на публичното пространство. Създадох това лято едно лятно училище, което се нарича, на английски ще го кажа, Arts and Sciences for Sustainability and Social Transformation, т.е. международен форум за това как изкуството, екологията и науките могат да дадат наистина една устойчивост на социалната трансформация, когато събереш еколози и артисти на едно. Дойдоха хора от 30 страни в град Габрово. Ще разберете само след малко защо Габрово, освен че е световна столица на хумора. И наистина нещата бяха и забавни, но и все пак сериозни. И там с тази голяма група хора, един от въркшопите беше да направим колички за улична храна. И да направим революция в Габрово, като разнасяме храна по улиците и виждаме реакциите на хората. Реакциите бяха уникални, много забавни. Сега като за забавен град трябваше наистина да има все пак повече усмивки, отколкото обикновено. Получи се и се оказа, че хората имат голяма нужда от едни такива малки вкусни неща в ежедневието им. И оттам, както видяхте, отгоре бях написала линка, се роди едно така световно движение на улична храна. Това все повече хора да записват в интернет своите впечатления от уличната храна по света. И по това какъв начин тя променя техния живот. От това обаче аз се сетих, че всъщност можем да обединим местния културен център с уличната храна и да направим някакъв вид малки социални предприемачества. И в Етиопия работих по един проект с една англичанка, с която създадохме една малка фурна, която трябваше да е от този вид, защото традиционните фурни в Етиопия са много вредни за здравето на хората и всъщност се оказва, че много от жените умират много рано от проблеми с белите дробове. Тази фурна се помещаваше в това местенце, което е дома на тази жена, която имаше 8 деца. Фурната заработи много добре и тя наистина обединяваше и целият квартал. Идваха и най-различни туристи. Стана едно много забавно средище в една малка барака, от, както виждате, 4 ламаринени плоскости. И оттам исках да съчетая това с опита, който преди това имах, една година преди това, когато в Мексико, пак като антрополог, създадох 2 малки бизнеса за едно племе, което е потомък на майите. Бизнесите бяха това да рисуват икони, колкото и да е странно. Икони, в които Богородица беше облечена с техните национални носии. Повечето от тези племена в днешно време вече са католици, след толкова много векове християнство по техните земи. И това да правят кукли пак със същите носии. Така че като съберете тези няколко малки идеи за социално предприемачество, може да видите по какъв начин да се запазват местни традиции, но те по един интересен начин да могат да дават поминък на хората и същевременно и да дават същност и смисъл на техния живот. Нещо по-шарено, по-красиво, по някакъв начин нещо, което наистина не отнема от културата, има само я допълва. Това да не пият Кока-кола, а по-скоро кокосови орехи в дивата джунгла.
да се замислят за това какво ядат и какво правят. И сега ще ви покажа две институции, които в крайна сметка доведоха до идеята ми за нещото, което се роди в Габрово и което се казва Хлебна къща. Това са една малка къща на брашното, се нарича в Бразилия, която беше просто една кооператива на много жени, които се бяха събрали заедно да възраждат традицията на най-различни продукти от един вид местно брашно, нарича се касава. И Домът на културата или Казаджи култура, която е мрежа взета по модела на нашите читалища. Такива мрежи има в над 56 страни в света. И аз се наех, докато работех за ЮНЕСКО, да ги издиря, да ги намеря, да ги поканя да се съберем на едно в някакъв вид неформално семейство. И всичките тези малки центрове по цял свят, които са в най-различни пространства и много от тях са в много бедни квартали, както е случая с тази фавела в Рио де Жанейро, на покриви на сгради, в малки колибки на плажа, дори в стари фабрики в Южна Африка. Всичките тези центрове събрахме на едно в една организация, която се нарича Международен съвет на самодейните средища. Регистрирана е в България и от тук я развиваме, но има хора, които са опорни точки в различни страни и са координаторите на техните национални мрежи. И с тази организация направихме и лятното училище, на което правихме и количките за храна. Само, че тук съм ви донесла това нещо, което сега ще ви кажа, че се нарича Шекере. За да може да си представите по-добре какво представлява тази мрежа и въобще надявам се да мислим за социалните мрежи като нещо по-забавно, отколкото някакви графи, начертани на лист хартия. Това Шекере е един инструмент, който може да ни покаже по какъв начин мрежите работят най-добре. Те работят най-добре, ако самата мрежа от многото точки, които в нашия случай са множество къщички или домове на културата, в други случаи могат да бъдат фурни, както ще видите след малко, но те всичките имат и социална ориентираност. Всичките тези точици се свързват, но не в някаква много твърда мрежа, т.е. тя не може да е толкова прилепнала, че да не може да се мърда. Защото ако не се мърда, тогава няма да се получи никакъв звук. Така че оказва се, че за един толкова прост инструмент като шекерето си има много финно изчисление на това колко трябва да е широка мрежичката, колко тя да не е обхванала здраво кратуната. Това е една кратуна от тиква. Освен това, трябва винаги да мислим за локалността. Това, че звука се получава само когато зранцето удари кратунката. Тоест, винаги трябва да предвидите, че има този малък момент, това разстояние между движението и удрянето на местна почва или контакта в определения квартал или населено място, в който ти трябва да планираш какво ще се получи, но и никога не можеш да си абсолютно сигурен. Така че винаги трябва да има някаква гъвкавост в плановете, за да осъзнаеш, че в крайна сметка звука, който се получава или ритъма на местно ниво, може да е малко различен, но е хубаво да планираш, че ще измине известно време, докато се получи този ефект. Това малко схематично се опитах да начертая тук с тези три лъта, които на английски звучат по-добре. Looseness, Lapse of Time and Locality. На български превода не се получава много добре, но добихте идея за това как можем да мислим за тези социални мрежи. Само, че аз се сетих, че всъщност никога не съм създала аз самата със собствени усилия от самото начало едно такова малко местенце, една такава малка къщичка. И тъй като в Чили имаше един много интересен случай, в който тази къща, която виждате, беше изровена под едно сметище, което беше направено в един много беден квартал, където хората изхвърляли боклуците си масово и всъщност не разбрали, че са заринали цяла къща. Докато едно дете не почнало да си играе там и открило, че се подава някакъв комин между боклуците, почнало да рови още по-надолу с 5 други деца и 5 деца всъщност изровили цяла къща. Когато изровили къщата, една местна жена си казала: ми тая къща, дайте да използваме нещо добро за всички нас, дайте да почнем там да се събираме и да пеем. Оттам нататък изриват цялото сметище с помощта на общината и създават уникален, огромен културен център, който развижда целия квартал и в който вече се развиват 10 различни малки бизнеса с най-различни занаяти и изкуства. И квартала вече далеч не е един от най-бедните в този град в Чили. В случая аз не изкопах един покрив, а всъщност моя покрив падна. И когато покрива падна на къщата на моята прабаба, аз осъзнах, че аз нещо трябва да направя. Дали имаш или нямаш покрив, когато нещата се разбутат, трябва да действаш. И тогава всъщност реших да опитам онази смесица на двете къщи в Бразилия, които бях забелязала, къщата на брашното и къщата на културата.
И стана една такава къща, която се нарича хлебна къща. Тази хлебна къща е чисто и просто едно място, където най-различни хора месят заедно хляб. Но идеята наистина е тя да включва две неща в себе си. Идеята за социално предприемачество като нещо, което по някакъв начин се самоиздържа, но помага за някаква обща добра социална цел. В случая целта е да се събират най-различни групи хора, хора с увреждания, идвали са хора с психически увреждания, физически увреждания, слепи хора, деца от най-различни домове за сираци от страната и професори и така нататък. Всички тези хора заедно могат наистина много по-добре да работят, за това да измислят креативни решения на местни проблеми. И всъщност тези креативни решения стават именно около хляба, защото това е творчески процес. Когато ти правиш нещо с пръстите си, дори самата стимулация, която те поражда в мозъка, помага да мислиш по-творчески за нещата около теб и за това, че ти можеш реално малко и постепенно да ги променяш. И всъщност тази хлебна къща, странно, но взе, че стана световна, защото има нещо в този модел, което много привлича хората. Това, че да месиш заедно хляб с много хора, се оказва абсолютно универсално изкуство. Между другото, самото име хлебна къща, трябва да ви кажа откъде идва. То е превод на ето това място, което е Витлеем или Бетлехем, което значи къща на хляба. Града, където знаете, че се е родил Христос и където доста се зачудих, защо точно там се е родил. И явно има нещо много така общо човешко за това, че хляба ни обединява по някакъв странен начин. Сега, опитах се в България и се стремя в България да няма такива фурни, които всъщност са социалистическите фабрики, които произвеждаха масово хляб, а да се създадат една национална мрежа, в която, както ще ви покажа, и световна, от фурни, малки фурни, които произвеждат и продават хляб, само че с парите, които печелят това, да не говорим, че и хляба се прави от различни групи хора, включване на хора в неравностойно положение, с всичкото това ще се финансират общи дейности на изкуство и месене на хляб в най-различни други институции и социални центрове. Мрежата вече е доста голяма, както виждате, това са 12 страни по света. В момента се строи една в Нова Зеландия, там долу малката къщичка. От хора, които поеха инициативата по конференции, по имейл, чули са някъде, някакси по интернет от някой друг. Доста интересно. Аз ходя по конференции за моите академични неща, защото преподавам вече в Софийския университет, почти завърших доктората в Принстън, но оказва се, че и академичните хора подемат инициативата. Сега ще ви покажа само няколко снимки от няколко хлебни къщи от Италия, една от перуанската джунгла. Това е хлебната къща под Мачу Пикчу в Оянтайтамбо. Това е вътре малката къщичка на жената, която я направи. Това е един дом за сираци в Южна Африка, където те подеха инициативата и продават хлебчетата из квартала и даряват част от тях на дома за стари хора, част от които са в снимката. Това е хлебната къща в Йерусалим, която също има социална насоченост. Тя се грижи за един дом за майки, жертви на домашно насилие. И самите майки всъщност движат заведението, движат фурната. Това е хлебната къща в Москва, която има социална насоченост. Тези млади хора всъщност обикалят в домове за наркозависими и започнаха да месят заедно с тях хлябове и да им помагат те да се замислят как по този начин да се издържат. Това е хлебната къща в Златарица, едно малко градче до Велико Търново, където пък се опитват около месенето на хляб да обединят 6 различни етноса, с 6 различни езици, религии. Много е интересно това градче и наистина става. Това е тяхната фурна. Това е фурната в Сърдиния, където само преди 2 седмици откриха 2 хлебни къщи. Това е втората им пещ. Там все още мелят брашното на камъни. Това е най-новата хлебна къща, която се откри само преди седмица в Бразилия, на един остров, който се казва Флорианополис. И там, той е културен център, възраждат едни стари мелници за брашно от касава, където се провеждат и концерти, и парите, които събират от продаването на нещата, вливат в един много беден квартал, в който създадаха система за рециклиране на боклуци. Така че всичките тези модели са вид социални предприемачества, които искам да ви покажа, че вдъхновиха и една жена, една бразилка, която живее обаче в Амстердам и работи в Хъба. Сигурно знаете, че Хъб са един вид социални центрове, които, т.е. не са социални центрове, те са вид общи офиси, в които много хора работят заедно, без да си имат личен офис. И оттам тя продължава да намира начини да създаде в Амстердам хлебна къща и каза, че в момента сериозно говорила с общината, затова тази хлебна къща да обедини всички 160 минимум етноса в града. Това е един от най-международните градове в света.
Правили сме тренинги на фирми. Сега в момента организираме в Лондон този фестивал Храна на моста. Това е Лондонския мост. И там всъщност в момента, освен че ще се направи този фестивал за втори път този септември и ще има много неща свързани с хляб и хора на една маса ще правят хлябове, пити и какви ли не други неща. Точно до тази стара мелница ще се направи хлебната къща. В момента осигуряват финансиране от лондонската община. И ще завърша с надеждата за едно още по-голямо пътуване. Аз явно нямам насищане с тези пътувания, но надявам се те наистина да са полезни, т.е. виждам голяма промяна и това пътуване вече се надявам да бъде на кораб. Този кораб е съвсем реален и го е създал един холандец като реплика на Ноевия ковчег. И той се надявал да запази животинското разнообразие сега в момента в света и да покаже по какъв начин той е станало преди толкова много векове. Аз пък се надявам да запазим културното многообразие и да създадем една плаваща хлебна къща. Това е отвътре хлебната къща, която сме декорирали като кораб. И сме го направили по вдъхновението на кораб Калиакра, който в момента е закотвен във Варна. Това е един български кораб, който е създаден по изцяло старинна технология, изцяло от дърво. И надеждата е сега с този кораб тази година да заплаваме и да се направи едно пътуване, което е всъщност не е съвсем невъзможно, но няма да казвам повече, може би ще стане, на което по различни пристанища хората не само да месят заедно хляб, но и да изследват различни начини, по които да решават местните си проблеми. Когато събереш много умове на едно място и започнат и да правят нещо с ръце, а накрая и да споделят топлия хляб, се получават уникални идеи, един наистина фантастичен вид брейнсторминг. И се надяваме да правим такива брейнсторминги, да надяваме се да не са истински морски бури, ами просто така стормс в един хубав положителен творчески смисъл, които да променят местните общности, където спира този кораб и тази хлебна къща, която ще плава на него, чисто и просто да служи за обединение на хората около тази идея. Корабът ще се нарича Свети Николай, т.е. цялото пътуване ще се нарича на него, защото той е покровител на моряците. И ще завърша с моята любима картина на Магрит. Някои от вас може би го знаят. Той е един невероятен художник, който нарекал тази картина раждането на новото утро. Раждането на утрото и хляба, който чака на прозореца малко като медената питка и така се усмихва, нали, на хората наоколо и казва, света ме очаква, нали, да тръгна, да се търкуна и да тръгна по него. Ще продължава хлебните къщи, надявам се да се роят. Ще продължаваме да създаваме все повече колички за улична храна и да раздаваме хляб по улицата и усмивки. И малко като поговорката сливи за смет, нека наистина тук в случая бъде хляб за усмивки. Пожелавам на всички вас да създавате такива усмивки по най-различни начини. Повечето от вас го правят и сигурно съм, че можем да го правим още по-добре. Много ви благодаря за вниманието и ви каня някой ден да ми дойдете на гости при пещта.